И здравейте нашки, аз съм Ендер, тук сме Лайнбос. Здравейте, и това е нашия фен скайп. Да. В момента имаме само 2 абоната, нали? Нали? Преди час му приехме. Ето го Redstone България TV, точно така се пишем. Всъщност се пишем, нали, Redstone България TV.fun. Ето е снимката. Да, като цяло. Да, това е. Можете да ни добавите в скайп за повече въпросчета и ако има, т.е. както точно се изразява. Ако има неразбрани туториали или искате да направим туториал на нещо, което не може да направите, дайте идеи просто. да, може да пишете тук. Но да е свързано с Redstone и дата на Redstone и команд блок. Да, и команд блокове там. То пак. Да. И да. То това е от клипа, знам, че е картак, ама какво да се правим, това е просто клип за да кажем, че имаме фен скайп. И да, чакай от нас.